Здравейте, мили приятели! Как сте днес? Искам да ви дам една много бърза практика за тези от вас, които са по-подвижни, които могат да реагират с тялото си бързо и адекватно, да правят по-сложни неща. И каква е практиката? Фокусираме се върху числото 3 и правим 3 подскока, 3 клякания, 3 лицеви опори и пак 3 подскока. И просто направете я 2-3 пъти тази практика, физическа практика, която да ви извади от ступора на тревожността, на паникатаката, макар че при паникатака някои хора буквално замръзват и ще им е невъзможно да направят тази практика, но други пък имат нужда постоянно, когато са в паникатака, да се движат, да не спират, така че за силна тревожност и за паникатака направете тази практика. Числото 3 днес е нашата водеща линия и моля, оставете ми коментар как ви се е отразила тази практика. Помогнала ли ви е бързо да се успокоите, бързо да излезете от тревожността и от състоянието на паникьосване. Хубав ден на всички и до скоро!